Следващото парче се казва Traces. Искам да ви видя във въздуха. Високо! Yeah.
Симон, пред имаме ли подложки, бе? Които вървят в момента? Май... Вече има. Thank you.
Bucureste, asta e emoție. Mă să-i scaram să șeam câte multe hotă de vicere. Mixer, tu că să ai! Ok. Vreau să ne ești starul.
Това е беше дебат последните няколко дни. Точно така. Нещо такова. Кой иска да чуе ново парче? Имахте предвид, ще го репетираме в неделя. Точка. Това парче се казва Resist. Make us swallow up.
Добре, все имам причина от нас за тази вечер. Аз ще много се ви благодарен, че бяхте с нас, че слушахте всички банди и че ще останете да се развиваме заедно на This Burning Day! Последното парче от нас за тази вечер се казва Faces. Oh,